Вече това получение ще получи го Петя. И заповядай, Петя. Здравейте отново. Скоро проповядвах. Стана твърде често, може би ще се науча накрая. Излизам на този навон винаги с едно притеснение и респект, защото отговорността е много голяма. Християните сме хора, които отиваме на църква с отворени сърца, с отворени съзнания, готови да приемем всичко, което се говори, вярващи, че то е истина. Свидетели сме на много изкривявания в църквите и не трябва да си затваряме очите за лъжеученията, за култовете, дори в християнските среди. Не знам вашата стена във Фейсбук с какво е пълно, но моята от седмици наред постоянно се говори за самоубийствата или убийствата на хората в Ивайло Галушев и неговия култ, или Тони Гуроли, какво е, не знам. И аз няма да говоря за това, кое е истина и кое не, кое е спекулация и кое не, но е факт, че хората имаме нужда от принадлежност, от приемане и в тази своя празнина, изчупеност, ние сме готови да приемем и фалшива храна, и фалшиво учение, само за да сме част от нещо. И аз имам много какво да говоря с темата за любовта и принадлежността. И сега ще се опитам проповедта ми да не е дълга, дълбока, висока и широка, колкото Божията любов, за която ще говоря. Ще се опитам наистина в по-кратко време да кажа неща, които мене ме вълнуват и които аз съм достигнала в пътя си с Господа. Естествено, аз няма да избера кратка тема, няма да избера тематична, т.е. проповед по някоя случка или притча, ще си избера тематична проповед, която цялата Библия, за да ми е трудно, разбира се. И така, повода за днешната ми проповед е вчерашния празник Свети Валентин. Някои празнуват този празник, други празнуват Свет Трифон Зарезан. Според предпочитанията си, човек има нужда да празнува. От началото на библейския наратив имаме празници, отбелязвания и това не са просто ритуали, това е необходимо за човека. Какво е празника? Празника е спирачка в рутината, дава възможност за почивка, намалява стреса, помага на мозъка да превключи и да се възстанови. Носи емоционално презареждане. Емоции като радост, благодарност, надежда. Тези емоции имат реален ефект върху психиката и тялото. Подобряват и настроението, и дори имунитета. Празниците маркират времето, дават смисъл и ритъм на годината, свързват ни с традиции, истории и лични спомени. Те дават повод да покажем нашата любов, признателност, уважение. Много хора по-лесно изразяват чувствата именно чрез ритуали. Празниците са готви в паметта. Те създават моменти, към които се връщаме, снимки, истории, преживявания. Ако трябва да го обобщя, празниците дават на човека връзка с себе си, с другите, с времето и с смисъла. Те са нещо като емоционален и социален витамин за аза. В днешно време всички съвременни телефони са свързвани с някакви облачни пространства. OneDrive, Google Drive и други драйвове, които редовно ни показват снимки от събития, спомени, не ни позволяват да забравим топлите моменти, моментите на радост, на красота, на близост. Всичко, което сме запечатали с телефоните си. В миналото обаче не е било така. Празниците и ритуалите към тях са били спомена, който е правил човека цял, завършен и част от цялото. Празниците
Стария завет са готви на паметта, за да не забравя народът кой е Бог и кой е Той самият. Те дават на човека идентичност и принадлежност. Празниците създават общност. Човекът не празнува сам. Празнува като част от народ, семейство, в завет. Свети Валентин, за който споменах, е празник на романтичната любов. Жестове, внимание, емоции. Мнозина от нас вчера са създали романтична установка, хубава вечеря, някое дребно или едро подаръче, за да покажат любовта си. Романтичната любов е важна. Действията на романтичната любов са съчките, които слагаме в огъня и той става по-силен, по-изкрящ и по-красив. Но ако няма огън, колкото и да хвърляме съчки в огнището, ще бъде напразно. Хиляди книги има как да съживим любовта в семейството. Какво да правим, как да се държим. Формули. Това трябва, това трябва, прави така, не прави иначе. И хората се изморяват, защото търкат, две съчки една от друга, като първобитните хора и яха да запалят огъня. Огъня на любовта е небесният дар на Бога към човека. Това е истинската любов. И Бог сам я проявява към нас, за да можем и ние, запалвайки се от нея, да я предадем на другите. Вчерашният празник е само сянка на по-дълбоката идея за любовта в Библията. Има три нива на любов. Романтичната любов – ерос. Това е привличане, емоция, красота, жестове. Искрата в живота. Има приятелска любов – филио. Това е доверие, споделеност, близост. Това е топлината. Заветната любов – агапе. Вярност, жертва, отдаденост, избор. Това е огънят, който не угасва. Свети Валентин празнува първото ниво. Библията празнува третото ниво. Истинската любов в живота на човека има нужда и от трите – искра, топлина и огън. Тази топлина и този огън не се изразяват само по време на празниците. Те са всеки ден, в ежедневните ни ходени отношения. И за всяка от тези видове любов може да се говори много и няма как да бъде обхваната в една проповед. Днес ще се фокусирам върху заветната любов. Миналия път, който е бил в края на годината, може да се спомни за аналогията, която направих на живота като автомобил, което казах, че вярата е стартерът и вярата запалва колата, но стартерът не движи колата, движи горивото. Днес ще говоря за горивото, за любовта. Не за романтичната представа, не за емоционалния изблик, а за онази любов, без която човешкият живот не може да върви, дори когато отвън изглежда, че се движи. Апостол Павел казва в 1 Коринтини 13 глава, любимата на много хора и позната глава за любовта, че без любов всичко друго губи стойност. Дарби, знание, жертви, вяра. Всичко може да съществува без любов, но тогава се превръща в шум. Както в живота има химически лаборатории, които тестват качеството на горивото, така и в Библията имаме тест за истинската любов. И нека да прочетем този текст. 1 Коринтини 13 глава, 4 стих надолу. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. И първият въпрос, който си задаваме, е всъщност с какво гориво карам живота си. Издържа ли теста на божествената лаборатория?
Често ние бързаме да съдим, видели плодовете в живота на хората, без да разбираме дефицитите им, мотивите им, нуждите им. Осъждането идва не от истина и любов, а от страх и лицемерие. Хората не са разумни същества. Ние сме първо емоционални, въпреки че с това има спор. Емоциите, според една от теориите, се раждат при сблъсъка на убежденията с реалността. И както има спор кое е първо, яйцето или кокошката, и всеки има мнение по въпроса според убежденията си за сътворяването на света и космологията, в която вярва, така има спорове кое е първо емоцията, която предизвиква мисъл, или мисълта, която предизвиква емоция. Светогледът на един човек е неговата вътрешна карта за това как работи света и какво е място му в него. Светогледът не е едно нещо. Той е цялостна система от убеждения, ценности и нагласи, които оформят начин, по който мисли човек, чувства, избира и действа. Друг път ще се говорим по-подробно как се формира светогледа и какви са последствията от формирания вече светоглед през времето. Но сега, в контекста на това, че вече имаме нова валута, евро, ние всички се учим да разпознаваме фалшивото от истинското евро, защото се оказва, че има много фалшификати. И как човек разбира кога нещо е фалшиво, и като познава добре оригиналът. Затова, за да можем да познаваме истинската любов, тази първа любовта на Бога към нас, ние ще видим някои аспекти на тази любов и по този начин ще разграничим и псевдолюбовта. Много често казвам, че ако човек не знае как Бог го обича, и той не може да обича истински другите хора. Основна точка в нашия светоглед е и как и като какъв познаваме Бога. Съдия или баща, милостив или строг, прощаващ или осъждащ, търпелив или гневящ се. Днес ще разгледаме любовта на Бога, до която, захранвайки се, можем да сме сигурни, че колата на живота ни няма да се повреди и катастрофира. Тази любов, която може да ни служи освен като извор и като огледало, в което не само се оглеждаме, но и през което преминаваме в новия живот. Идеята на Бог в самото начало, когато ни е създал, позволявам да говоря от името на Бог, е била да ни създаде по Негов образ и подобие, да бъдем свързани с Него, да черпим от Него своята ценност и значимост. При този праотечески детски грях на нашите предци, всъщност те не умират, както знаем, но се гъса тази връзка с източника. И тогава мъжът и жената започват да търсят своята ценност и стойност в другия. Само че нито един човек не е създаден да снабдява нуждите и да дава идентичност на друг човек, защото самият той е празен. Свидетели сме, аз съм преживявала това, когато единият партньор в своята счупеност и не разпознаване кой е в Бога и как Бог го обича, както казах преди малко, започва чрез контрол и други приеми да формира партньора си по образа, който иска, да се почувства самия той цялостен и значим. Това е пагубно за отношението между хората. И всъщност, когато се връщаме към Бога, ние възстановяваме първо тези лични отношения с Бог, през които Той става извор за нас и тогава ние можем да даваме на другия. И тези отношения на проклятие, на подчинение, което Бог проклина чрез мъжа и жената, всъщност са изкупени през Исус Христос. Той възстановява този път към Бога, Той възстановява този достъп до престола на благодата
през който ние вече можем да се наречем приятели на Бога, през Исус Христос, разбира се, и да черпим своята идентичност и значимост и ценност. Наричани сме Божии деца, наричани сме сол и светлина на тази земя и много други неща, които ни формират като идентичност. И по този начин ние вече можем да даваме без страх, че ще бъдем изчерпани. Защото любовта е като огъня. Ти можеш да палиш една свещичка, втора, трета, пета, десета и огънят няма да угасне, няма да си първата свещичка. Любовта не е като ябълка, която давам на Люси, аз ще остана без ябълка. Нали? Любовта е огън, който се размножава. И всъщност на това сме призвани. Но нека сега да продължа с това, което искам да кажа за Божията любов. Добре, скоба. Какви могат да бъдат фалшивите горива, които могат да повредят колата ни и да бавно и поетапно да увредят всякакви части, да катастрофираме в крайна сметка. Романтичната обсебеност. И друг път съм говорила за това. Авторите на романтични книги и песни, по моя преценка и други психолози, които съм чела, са за затвора. И не трябва да излизат там. И не трябва да им се дава да пишат, защото те формират една абсолютна грешна представа от твоя любовта. Младите хора, всички ние сме свидетели на множество от разводи. Защо? Защото той не ме прави щастлива. Или тя не е принцесата, която аз очаквах тя да бъде. Не се облича, не се гласи, или той не е достатъчно умен. Или той не изкарва много пари. Или други глупости, които, разбира се, момичето чака принца, разбира се, момчето иска принцесата. И това са едни фалшиви вярвания, които, сблъсквайки се с реалността, за което говорих преди малко, поражда едни негативни емоции и бягство. И си казваш, има нещо по-добро за мен. Има някоя, която ме чака, или някой, който ме чака, по-добър от този, който аз имам. И тук вече имаме травми, огромни рани на отхвърляне, които предизвикват колко други негативни последствия в живота на човека. Сексуална зависимост. Знаем, най-често при мъжете се случва да сменят партньорките доносни кърпички, да задоволяват себе си, тяхното задоволство е най-важно, без да мислят въобще какво се случва в сърцето на една жена, как тя се чувства от това отхвърляне в последствие или от тази употреба на тялото й, без да има взаимност в чувствата. Порното, заместител на близостта, фалшива от всякъде. Като християни не гледаме порно, но това е факт в живота. Порното е една от най-печелившите индустрии в света. Следват любовта към парите. Тук да кажа, тази болест е има и в църквата. Любовта към властта, любовта към славата. Писанието нарича това мамон. И това не е ново божество, не е някакъв лъжлив бог идол, а е старата човешка алчност. Жаждата аз да имам повече, за да струвам повече. Това са опитите да напълним резервоара с нещо, което гори бързо, дава емоционални преживявания от твои веки, но бавно ни разрушава. И Матей 6:24 се казва: не може да служите на Бога и на мамона. Има едно жестоко изследване от миналия век, не знам дали сте чували за него, правено от фашистите по време на Втората световна война. Бебета, отнети от родителите, които само са хранени и преобувани, обгрижвани физически, но по никакъв начин не им се е говорило, не са били прегръщани, не са били
гледани в очите, не им е показвана никаква привързаност. Огромна част от тези бебета са умрели. Понякога и при възрастните се случва така. Нахранени, облечени, функциониращи, но недушкани отвътре, нямащи усещане за принадлежност и за това, че са обичани и ценни. И да, тялото има нужда от храна, но душата има нужда от връзка. Отхвърлянето в детството, подигравките, липсата на приемане, често раждат една вътрешна формула. Трябва да заслужа любовта, ще бъда удобен, ще бъда силен и успешен, за да ми се възхищават и уважават. Ще трябва да угаждам, за да не ме изоставят. И после, някога, пренасяме това върху Бога. Почваме да изискваме повече съвършенство от себе си и от другите, за да се чувстваме ние цели и заслужили любовта. Преди една година четох книгата на Франкенщайн. Не знам дали някой от вас е чел. Там се става въпрос за един професор Франкенщайн, който много отдавна е написан в книгата, който прави живо същество, но го сглобява от части на хора, на ръце, крака, нали, то става едно страшно чудовище, но живо чудовище. И това чудовище иска да получи приемане, иска да се свърже с хората, но съответно те го отбягат по всякакъв начин, защото е много страшен. Всички се страхуват от него и поради този страх от хората, от него, в него се ражда това отхвърляне, след това се преражда в омраза и след това той почва да унищожава хората, да си отмъсти. И ние можем да го видим това и днес. Много отхвърлени хора в детството си, много изоставени, необичани хора, стават безплоти, стават по-зли от чудовището на Франкенщайн. И това е кола, която функционира без гориво, която се опитва да се движи със собствени сили, захранвана от омраза и страх, не и от любов. Както ще видим малко по-късно, ще говоря за това, че там, където има страх, няма любов. И обратно, там, където има любов, изпъжда всеки страх. Та ние не можем да заслужим нито любовта на хората, нито любовта на Бога. И не това трябва да е смисъла на нашия живот. Бог ни показва в Писанието, че първо ни възлюбва, още когато сме грешници, и след това ние се променяме от тази любов. Ние не се променяме първо, за да заслужим любовта. Бог не очаква от нас да бъдем съвършени, праведници, безгрешни. Той търси чрез нас взаимоотношения. Търси тази споделена любов. В Римляни 5:8 се казва, че Бог показва своята любов към нас в това, че Христос умря за нас, когато още бяхме грешници. И стигаме до въпроса. Коя и каква е заветната любов на Бог към нас? Милост ли е, вярност ли е, търпение ли е? Чели сме стихове с всички тези аспекти на Божията любов. Но има една еврейска дума, която се появява над 240 пъти в Стария Завет. Тя е доста трудна за превод, тъй като в нея, като в голям презокеански лайнер, е събрано множество значения, които преводачите ни трябва да сложат с една дума. Тоест да изсипят съдържанието от този лайнер в една малка лодка. Преводачите ни често избират милост, милосърдие, вярност, благост, което, както ще разберем, е аспект от тази дълбока и мощна дума. Тази дума е хесед. Хесед не е просто емоция. Това е лоялна любов, основана на завет. Това е действието, с което някой остава верен на обещанието си, дори когато другата страна се провали.
Тази дума съдържа в себе си три елемента едновременно. Щедрост, да дадеш на някого нещо, което не заслужава. Лоялност, да останеш до някого, защото си обещал. Действие. Хесед не е само чувство, то винаги се изразява в конкретна помощ. В Новия Завет, в концепцията за хесед, често се припокрива с думата агапе, саможертвена любов, или чайс, благодат. Когато четем псалмите и срещнем фразата «Неговата милост е вечна», веднага си го превеждайте, че авторът всъщност възпява упоритата, несломена и заветна любов на Бога към човека. Ето някои от най-значимите стихове, които в оригинала стои хесед, за да разберете какво имам предвид. Когато Бог се открива на Моисей след даването на 10 Божи заповеди, той казва: Господ замина пред него и прогласи: Господ е Бог милостив и милосърден, дълготърпелив, много милостив, хесед и истинен. Псалом 23 глава, псалмът на пастора на добрия пастир, пише: Твоята благост и милост, хесед, да ме придружават. Псалом 136 е ценен за хесед, защото неговата милост, хесед, е вечна. Надежда по средата на разрухата ни показва това, че Еремиев 3.22: По милост, хесед Господня, не изчезнахме. В Михей 6 глава 8 стих: Да обичаш милост, хесед и смирено да ходиш пред Господа своя Бог. И най-популярният стих, Осия 6.6: Защото аз искам милост, хесед, а не жертва. И както знаете, този стих се повтаря в Евангелията няколко пъти от Господ Исус Христос. Другият стих, който изразява любовта на Бога, Еремия 31.3. В него се казва: Господ ми се яви отдавна и рече: Наистина те възлюбих с вечна любов, затова продължих да ти показвам милост. Ето как изглежда оригиналният текст. Първата част с вечна любов, а Ахават оттам те възлюбих. Тук се използва думата Ахава, която означава емоционална и дълбока привързаност и обич. Втората част, за това, че оказах милост, хесед. Или в по-точен превод в оригинала: За това продължих към тебе моята милост, лоялна любов. Хесед тук е действието, което проистича от вечната любов Ахава. Защо това е важно за нас? Бог казва на Израил и на нас, че тъй като неговата вътрешна обич, Ахава, е вечна, той изразява тази обич чрез външно действие на вярност и милост, хесед. Накратко, Ахава е коренът, чувството и решението, а хесед е плодът, практическата непоколебима вярност в завета. Тъй, че в Еремия 31.3 виждаме двете най-красиви думи за любов в еврейски език, работещи заедно. Вечна любов, която се проявява като неизменна милост, хесед. Но най-точното богословско определение на еврейската дума хесед е заветна любов. Това е заглавието на проповедта. Много съвременни английски преводи хесед се превежда като непоколебима любов или заветна вярност. Така че, когато четете българската Библия и видим думата милост, най-често отзад стои думата хесед. Замерете го с заветна любов и така ще разберете за какво става на въпрос в стиха. Тази дума описва любовта на Бог, който се обвързва с обещание, завет и не се отказва от него, независимо от обстоятелствата. И с новото разбиране четем думите на Исус Христос в Евангелието като хесед искам, а не жертва. И с новото разбиране на думата заветна вярност, заветна
непоколебима любов искам, а не жертва. И, както споменах по-рано, в Новия Завет, който е написан на старогръцки, нямаме думата хисет, там думата за любов е агапе. И в Йоан 13:34 се казва: нова заповед ви давам, да се обичате един друг, както аз ви възлюбих. Това е моята заповед, е във 2 Йоан 15:12. Да се обичате един друг, както аз ви възлюбих. Това е безусловно сърцеподобна любов, която не зависи от условите на другия, а от решението на този, който обича. Когато Исус казва, както аз ви възлюбих, той поставя нов стандарт. Старата заповед беше: обичай ближния както себе си. А новата заповед е: обичайте се, както Бог в лицето на Исус Христос ни обикна. Тоест да същата онази вярност и милост, която вкриваме в понятието хесед. Означава ли обаче това, че трябва да стоим в токсични взаимоотношения, защото сме запретени? Означава ли да търпим насилие, емоционално или физическо? Означава ли да положим живота си за евентуалното спасение на някои нарцистични наклонности? С това обикновено, за съжаление, не се говори на вълните. Има ли граница любовта и ако има, къде е тя? Има една популярна светска сентенция, че любовта е сляпа. Но според Библията, истинската любов е проницателна. В Филипяни 1:9 се казва: от апостол Павел се моли за филипяните. И за това се моля, защото любовта ви да преизобилства още повече и повече в пълно познание и във всяка проницателност. В друг превод се казва: любовта ви да бъде изобилно просветена и всячески проницателна. Този стих е изключително интересен, тъй като апостол Павел прави връзка между чувството, любовта и интелекта, проницателността. Павел ни казва, че християнската любов в агапе не трябва да бъде просто емоционален импулс. Тя трябва да бъде умна любов, такава, която знае как, къде и към кого да бъде приложена, за да донесе най-добрия резултат. Ако направим паралел с хесед, за който говорим по-рано, Божият хесед е точно такава любов. Тя е лоялна и милостива, но е и проницателна, защото винаги е насочена към възстановяване на правдата и доброто. Тя не е наивна, а е свята и разумна. В Филипяни 1:10 апостол Павел пак казва: за да изпитвате нещата, които се различават, да бъдете искрени и непорочни, друг място се казва нескъверни до деня на Христос. Изводите от тези стихове е, че любовта без разпознаване става самозаблуда. Разпознаването пък без любов става жестокост. Да обичаш не означава да не виждаш, да си затваряш очите за проблемите, за грешките, за греховете на другия, ако щеш. Да обичаш означава да виждаш и ясно и да не бягаш. Истинската любов не идеализира. Тя вижда раните, противоречията, слабостите и остава. Един въпрос, който обаче трябва да се задаваме е: обичам ли истинския човек, т.е. познавам ли го, или обичам моята представа за него? Така наречената романтична любов. Какви са трите основни цели на проницателната любов според стиховете, които прочетох преди малко? Да изпитваме нещата, които се различават. В оригинала е използван изразът докимазен да диаферонта, не знам гръцки, но това е метафора от металургията. Както се изпитва златото чрез огън, за да се види неговата чистота. Смисълът: проницателната любов ни помага да различаваме не просто между добро и зло, а между добро и най-добро. Павел иска вярващите да не пилеят любовта и енергията си за маловажни неща, а да се фокусират върху това, което има вечна стойност. Да бъдем искрени с по-чисти.
слънчева светлина. Откъде идва това нещо? В древността търговците на съдове понякога запълвали пукнатините в керамиката с восък и ги боядисвали. Само ако вдигнеш съда срещу слънцето, може да се види дали е здрав или има прикрити дефекти. Проницателната любов прави човека прозрачен, без скрити мотиви и фалш. Да бъдете безпрепятствени, скоби нескъдерни. Това означава да не бъдете причина за препъване, нито за себе си, нито за другите. Смисълът е, че често сляпата любов, без проницателност, може да навреди. Например, ако проявим милост, която всъщност насърчава нечий порок, ние ставаме препятствие за неговото израстване. Проницателната любов знае кога да каже да и кога не. И понеже мисля, може да чета малко повече литература във връзка с зависимостите и с зависимите роднини на зависимите хора, всъщност много често са зависимите чрез своята милост, желание да бъдат нужни и необходими, грижата им за този, който е зависим, проявяват милост, която всъщност му пречи на него да се възстанови. И това не е мъдра любов, това е унищожителна любов. Мъдрата любов слага граници. Може би сте чували за тази концепция, в последно време се говори доста. Да Божият хесед, заветна любов е точно такава. Тя е целенасочена, Бог ни обича, не за да ни остави такива, каквито сме, а за да ни преобрази. Тя е свята. Бог не прави компромис с истината в името на сантименталността. Тя е изпитваща. Тя ни води към деня на Христос, крайната цел, подготвяйки ни да бъдем чисти. Любовта без разпознаване, както споменах преди малко, може да бъде зависимост, култ, сляпо следване, саморазрушение. Мъдростта без любов става студена, осъдителна, стерилна. Любовта и мъдростта са като крила, двете крила на птица. Ако едното крило липсва, птицата не може да лети. Днес ние имаме нужда да чуваме, че носим отговорност за начина, по който обичаме. Любовта изисква вътрешна работа. Любовта изисква трезвост. Любовта изисква отказ от самозаблуда. Любовта изисква прошка като практика, не като чувство. Любовта не е противоположна на истината. Любовта е формата, в която истината може да бъде поднесена и понесена. И в Ефесяни 4:15 Павел ни казва да говорим истината в любов. Христос е видимият образ на невидимата любов. В Евреи 1:3 се казва, че Той е, който бидейки сияние на Неговата слава и отпечатък на Неговото същество. Става на въпрос за Бог текст. Исус казва, че не ви наричам вече слуги, а приятели. Слугата изпълнява, приятелят разбира сърцето. Бог търси взаимоотношение, не просто подчинение. Ако искаше само изпълнители, нямаше да ни даде свободна воля. Да познаваме Бога, който е вечен живот, не е просто да имаме информация за Бога. Означава да ходим с Него. Любопитството в едно взаимоотношение е от огромно значение. Всеки влюбен иска да знае древните неща и детайли за възлюбени от него. Какво го радва, какво го наскърбява, какво му носи усмивка, как обича да си пие кафето, каква храна обича. И когато обичаш, иска да доставиш радост. По този начин взаимоотношението ни с Бога не трябва, тази дума много рядко използвам, много ни харесва, в случая казвам, не трябва да бъде фалшиво страхопочитание, безусловно покорство, страх, който ни кара да се крием и да треперим, дали да сме сбъркали, да сме го наранили по някакъв начин. Бог иска
взаимоотношение. И това, ние се научаваме от това взаимоотношение в ходенето си с него. Но най-важното е да бъдем искрени. Имах една случка, когато бях много млада вярваща, на 21 години, и от новите, разбира се, аз вярвах на 19, няколко години вече съм в църква, или по някакъв начин моите дефицити, не знам, но съм си решила, че когато вярвам, Бог ще изпълни това, в което аз вярвам, ще зацени вярата ми, и той, разбира се, е задвижен от моята вяра. И ми откриха една огромна киста на яйчниците. И аз започнах да се моля много усърдно. Няма да си представя каква вяра Божия. Колко се молих си сред и сега ще отида и те ще видят, че няма киста и няма да ме оперират, защото бях казали, ще ме оперират на много голямо. И познайте, киста не изчезна. Бях изцелена свръхестествено, оперираха ме и в моята незрялост тогава аз бях сърдита на Бога. Ама така много сърдита, че месец наред аз не четях и не се молих, защото си казвах, сега ще нараня Бога, ще му обърна гръб, ще види той да ме послуша и да се задвижи от моята вяра. И това са ми на някакви детски представи, които, за съжаление, се ширят в църквата и много зрели т.е. християни отдавна в вярата, все още ръбуват на това, че Бог се задвижва от нашата вяра, след това някаква машина, или от нашите десятъци, или от нашите добри дела, и от някакви действия. Но всъщност това са форми на манипулация, което не е изцяла любов, което не е здравословно взаимоотношение. Но фактът, че това се научава чрез любопитство, това да опознаваме Бога, чрез ходене с Него и опознаването на сърцето му. И пак ще цитирам Бердяев, тази най-любима моя мисъл, че между Бог такъв, какъвто е, и Богът, в който вярваме, стои бездната на нашето съзнание. Фактът, че каквото има в съзнанието ни като представа за Бога, в това вярваме, но това не е задължително да истински Бог. Нашата цел, според мен, е тази бездна да я смаляваме и все повече образът, който имаме в себе си, да е все по-близък до този истински Бог. Ние никога няма да го познаем изцяло. Никога няма да сме, да можем да кажем 100% познавам Бога, той прави така, той действа така. Това е абсурдно. Ние сме картината, която той нарисува. Той е творецът. Всеки един от нас има различни съдби, има различни таланти, различни темперамент, различни способности. И Бог използва всеки един от нас по специфичен начин. Лекарството, което ни дава, е смяната, която ние, всеки един от нас може да понесе. Темпото, с което израстваме, е различно. Травмите, които имаме, са различни. С това нямаме право да се сравняваме и да преценим другите според нас самите. Както и Бог не ни сравнява и ни преценява според другите. И затова наистина всеки един от нас трябва да има това лично взаимоотношение и лично изцеление чрез тази любов. И изводът, който аз съм достигнала, тъй като днес съм прочела доста книги за любовта, за принадлежността и всякакви теми, и че християнството, лицето на Исус Христос, е най-добрата психотерапия. Както започнах в началото, всички ние имаме дефицити на любов, на приемане, на стойност. И всеки един търси заместител, търси с нещо, което да се захрани тази своя празнота в себе си. Но любовта на Бога всъщност е истинското гориво, с високо октаново число, която наистина кара автомобилът на живота ни да се движи по най-добрия начин. И когато осъзнаем смисъла и посоката, ние ще стигнем там, където трябва да стигнем, където Бог иска да стигнем. Без да сме замотавани на всеки вятър на учение,
травмите си, лъжите, които се идват от всякъде към нас. Ще разпознаваме фалшивото от истинското и това ще ни носи свобода. Защото истината, да ходим в истината, истинската свобода. И сега искам да ви задържа още малко. Една картина, която скоро видях по друг начин. Когато Исус ходеше по водата, в бурята, бурното езеро, всички спомняте историята и учениците му се бяха оплашили, но Исус ходеше по водата, той всъщност ходеше в истината. Истината е тази, която ни помага да се движим в бурните води, в неблагоприятните условия и да не потъваме. Истината за Божията любов. Непреходната, заветната, истинската, вечната, непоколебимата Божия любов. Бъдете благословени! Господи, знам, че много говорих, но въпреки това знам, че има какво още много да се каже за Твоята любов, за ходенето ни с Тебе, за любовта, която ние предаваме на другите. Има толкова много аспекти, толкова много неща, които можем да научим единствено при ходенето си с вяра и с любов в Тебе. Боже, аз те моля наистина да оставиш семената на истината в всеки един, който е имал уши да чуе и нужда да чуе това слово. И те моля също така да не бъдат запомнени нищо, което не е трябвало да бъде чуто, Господи, което не съм казала според Словото Ти и според волята Ти. Защото в новото отворене грехът е неизбежен. Нека да растем. Аз искам да раста и вярвам всеки един от тук присъстващите, да растем в познаването на Тебе и на Твоята любов. За да бъдем лъчите на Слънцето, което докосва тази земя, които докосват тази земя и носят живот. Да бъдем съработници с Тебе и да установяваме Божието царство, което е царство на правда, любов, мир и радост във Святия Дух. Използвай ни, Господи, според Своята воля. Помагай ни да растем в Тебе. Името на Исус те молим, Твоят изненаден Син и нашия Господ. Амин. Благодарим на Петя за получението, което получихме от нея днес. Сега